Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо. Аз имам честа да приветствам в нашото студио господин Димитър Гърдев, международен анализатор, дипломат и обществена личност. Здравейте! Здравейте, благодаря ви за поканата. Господин Гърдев, ще ми се да започнем, макар че темата на деня, разбира се, това са изборите в Турция, но нека да започнем малко по-далече с Съединените щати. Вече почти официално се говори, че финансовия министър на щатите може би ще обяви дефолт. Поправете ме, ако греша, дали не го обявил вече дори. Как ще се отрази това на американската икономика, на световната икономика и на Европа, защото Европа все пак е доста свързана с щатите? Да, не бива да бъркаме това, което си има предвид под дефолт спрямо Съединените щати с това, например, което беше в Гърция. Защото в Съединените щати има един такъв закон, една така особеност, че при достигане на един предел от разходите, наистина се обявява една така ситуация. Тя започна, между другото, така по-осезаема още по времето на Обама. И тогава, ако нали, вашите зрители си спомнят, много от ведомствата затвориха за 1-2 дни. Бяха ограничени достатъчно сериозно някои от разходите, но след като Конгреса повиши нивото на дълга и реално отново системата се задвижи. Това, което е характерно за американската система, това е един вид клапан, бушон, който да даде ясен сигнал на институциите, но и основно нали, това, което е законодателния орган на Съединените щати, значи трябва наистина да бъде повишено нивото на дълга. Но това, което на мен ми направи впечатление е, че има много ясно разписана процедура, по която се следва намаляването, ограничаването на тези разходи. И там в един момент се стига до военните разходи. Защото наистина, ако държавата не може да поддържа жизнена на системата, въоръжените сили, които реално са един разход, доста сериозен, те започват да бъдат ограничавани. Е характерно за тази държава, тя е особена държава, не сравнима с много други. Но защо го казвам? Защото това, което следва тази година и естествено ще повлияе върху изборите следващата, това е експозицията на операцията на Съединените щати и помощта, която се оказва, включително за Украина, за такива военни цели. Със сигурност много голяма част от тези програми ще бъдат ревизирани и ще се търси ефективност или това, което е характерно за Съединените щати. Това е cost-benefit анализ, анализа е цена-полза. Така че аз го разглеждам този момент в тази светлина, че следващия бюджет, който, както знаете, вече ще бъде така сериозно редуциран, а и същевременно много сериозно гледан и от новото мнозинство в Конгреса, които са в момента опозицията на Джо Байден. Естествено, това ще бъде елемент от предизборната кампания, нямам абсолютно никакво съмнение в това. Бяха направени такива заявки и от кандидат на републиканците Доналд Тръмп. Естествено, там очакваме и да има много интересна надпревара, но Съединените щати надпреварата започва година и половина преди самите избори. Изборите са до година, надпреварата фактически вече е започнала. Да. Голямата драма, може да го кажем така, е кой всъщност ще води републиканския ката партия на тази надпревара. На вас как ви се струва за сега, как върват нещата? Разбира се, много е рано да кажем. Но... Да, наистина рано е, но същевременно може да се маркират някои от основните моменти. Доналд Тръмп заявява, че процесът, който започна срещу него, който беше проведен от сегашната администрация, всъщност е общо взето насочен към неговата кандидатура. Но в Съединените щати, не случайно казах, това е особена страна. Там няма абсолютно никакъв проблем кандидат за президент да бъде човек под следствие,
дори с присъда, влязла в сила, дори ефективно осъден и в затвора. Нямам никакви проблеми той да бъде кандидат за президент. Така че това на нас не изглежда европейците изключително сериозно, но от страна, от гледна точка на Конституцията няма никакви проблеми и осъденият Тръмп да участва в надпреварата. Знаете ли, до някъде си мисля, че демократите са... Ай ги виждам, че те не са толкова много притеснени от кандидатурата на Доналд Тръмп. Първото, защото е... Той е вече един политик, който е който побеждаван от тях. Неговите тези са ясни. Изобщо неговото поведение също е ясно. Има много така известна картина като техен противник, отколкото, например, понеже ме попитахте, един млад и сравнително, тъй като гледаме кандидат, всички са сравнително млади, но да кажем Десантес, който набра доста сериозна преднина и се радва на популярност. При него се получи нещо особено, а именно това, че той се скара с главния спонсор на щата, който управлява. И това е Walt Disney. Той абсолютно всичко в този щат е подчинено от тази компания. А и не само подчинено, ами те всъщност имат една много целенасочена и социална политика към гражданите на щата. Заплатите, които се дават от Дисни, са по-големи, отколкото в другите щати. И с Walmart, които са пък друга така голяма компания в Съединените щати, се конкурират по социални програми, по обществени дейности. Walmart са в Арканзас. Но давам го като пример, че там такива конгломерати не са мастодонти на думи, а са сериозен фактор. Добре, а не е ли все пак Тръмп с известно предимство пред господин Десантис? Защото в някои американски анализи се твърди, че едва ли не Тръмп държи републиканската партия за заложник. В нейното висше ръководство имам предвид. Доналд Тръмп не е член на партията. Той е кандидатура на партията. Такъв беше и като президент. Но всъщност вътре в самата структура, партийна структура, той си външен човек. Не знам по какъв начин да ги държи, но може би се факта, че много от твърдото ядро са негови симпатизанти. Да, това ще я да кажа, че в интерес на истината се получи така, че Съединените щати и избирателите покрай тези кампании са много рязко разделени. И след това, което се случи при победата на Джо Байден, американското общество реално наистина се раздели, и то доста сериозно. От тази гледна точка за републиканската партия те дори да не искаха да изкарат Доналд Тръмп, той е нещо като неизбежност, защото олицетворява точно този сблъсък и това разделение, което всъщност пък създава... Какво създава? Създава много по-малко хора, които се колебаят. И които в край на краищата пък така доста лесно може да се направи една кампания, тъй като са ясни къде са разломите и по какъв начин да бъде структурирана самата кампания и да се направят прогнози за евентуално за самите резултати. Така че конфликтната личност на Доналд Тръмп всъщност доведе до това, че той е най-разпознаваемия от републиканската партия. Ние сега говорим не за Десантис, но понеже ние с това занимаваме. Но много от хората в България не са много наясно с него. Той изпъкна по време на изборите за Конгреса сега. И неговият щат изведнъж надмина останалите, но в света и изобщо всичко това, което
са последните 10 години от американската политика, вътрешна политика, но света тя, за света тя се явява външна, защото много американски президент има изключително силно влияние върху външната политика. Да не говорим, че всъщност той има две основни разписани от Конституцията задължения. Едното това е външната политика, другата е политиката сигурност отбрана. И там, където има някакво отстъпление, или където има грешка, или където има пък същевременно успехи, винаги се предписва на американския президент. Финансовата политика, за която говорихме сега в момента, не е толкова свързвана с Джо Байден или с Доналд Тръмп, но всичко останало, за което споменах, именно външната политика, политиката за сигурност, отбрана е изцяло в прерогативите на американски президент. Сега знаем, че Тръмп какво твърди за външната политика, известно е неговите твърдения, че може да спре конфликта в Украина и може би и конфликти и всякакви други и така нататък, но интересно ми е самия кандидат Рон Десантис, тъй като вие казахте, той е по-малко известна фигура за нас българите, какви са неговите позиции във външната политика като цяло? Това точно, между другото, можем да го видим в президентската надпревара, защото това, което беше в надпреварата за Конгреса, това е по-скоро вътрешна политика. Там не беше много, нали, така, ясно очертана неговата лична позиция. Иначе позицията на републиканците беше свързана с една ревизия на разходите на администрацията на президента Байден. Беше спомената Украина, но вижте, нямам никакво съмнение, че кардинално политиката на Съединените щати в тази фаза на конфликта ще има промяна. Не мисля, че ще има промяна. Това казвам. Може би програмите ще се редуцират, но нека да не бързаме. От какво зависи това? Абсолютно ясно от развитието на бойните действия в Украина. Ние ако видим едно успешно настъпление от страна на Украина, ако видим развитие на успех, помощта ще бъде даже според мен запазена на това високо ниво, защото за тази финансова година те са около 44 милиарда. Общо цялата помощ, включително и финансова, не военно само, са около 132 милиарда от началото на конфликта. Така че наистина този конфликт ще даде абсолютно отражение върху изборите в Съединените щати. Този конфликт ще даде безспорно и много силно отражение върху изборите в Русия. Те също са до година, март месец, за президент. И по същия начин ще има отражение и върху изборите за Европейски парламент, който са лятото, също до година. До година е много изключително комплицирана външно-политическата обстановка в тези направления и наистина развитието на бойните действия в Украина ще оказват сериозно въздействие върху. Какво въздействие ще окаже доставката от Великобритания на нови ракети? Сега как се казаха? Storm Shadow. Да. Няма ли това да ескалира от своя страна и контрадействия на Русия? Конкретно за тези новите системи, те не са и само. Не е само тази ракета. Естествено е, че ние наблюдавахме последната година ескалация на конфликта с нови и нови оръжия. Но аз искам да обърна внимание на вашите зрители на друго. При всяко едно действие Кремъл чертаеше така наречените негови червени линии, които ако бъдат прекрачени, ще бъдат нанасени удари по центровете за взимане на решения. Едни такива отвлечени фрази, които Запада много добре видя, а че нямат реално съдържание. И всяка една червена линия, първоначално с тест, а последствие напълно беше премахната. И така до следващата. Така че абсолютно съм убеден, че тези системи... Не, аз съм сигурен, че те са там. Защото те се използват
именно тази крилата ракета, която е обща разработка и на Великобритания, но и на Франция. Във френския вариант тя е известна като Скалп. И с нея са въоръжени самолетите Мираж и Рафал. Искам да обърна внимание, че след крупните разходи, които съседна Гърция даде за превъоръжаване, тя е втората държава в НАТО след Съединените щати по процент от брутния вътрешен продукт, вече 5,7. Те направиха една огромна сделка с Франция, първоначално за 18, последствие още веднъж и за още 18 такива самолета, които са въоръжени с тази ракета. Така че тази ракета е тук вече, нали, на Балканите. Абсолютно другата червена линия, това беше доставката на системите Patriot, които след снощните удари по Киев видяхме, че те също са там и активно действат. Защо няма реакция такава остра, както, нали, две са нещата. Едното е ли липса на, всъщност са три, или липса на политическа воля от руското ръководство, което означава, че то е не е в състояние. А другото е липса на технически военни възможности, което също означава неспособност. Но има и трето. А третото е, че Съединените щати и Руската федерация в момента за тях е изключително важно да използват в реална бойна обстановка всичките си най-напреднали такива системи. И абсолютно съм убеден, че Patriot ще бъде тествана срещу руската крилата ракета Калибър и срещу хиперзвуковата ракета Кинжал, а също така и срещу мобилните оперативно-тактически системи, комплекси, които са Искендър. И това го наблюдаваме вече. Това вече е ежедневие, в смисъл, случва се. И двете страни тестват своите въоръжени системи. Също другия, за съжаление, този конфликт, както всеки един конфликт, се използва и за такова сравняване на бойни възможности. Благодаря ви много за анализа и ще продължим във втората част на нашето предаване с, разбира се, темата за Турция и не само.